Dream Glow. Това е нощна крем маска за всеки тип кожа, която се използва по два начина, като нощна маска 2-3 пъти в седмицата на почистено лице, на по-дебел слой, когато попие маската се отстранява с памучни тампони. И втория начин, по който може да се използва ежедневно като нощен крем. Подхранва кожата, хидратира в дълбочина и я възстановява докато спим. Какво съдържа? Ниацинамид, който изравнява тена на кожата и се бори с хиперпигментация и зачервявания. Полиглутаминова киселина, полипептид, който предлага интензивна хидратация и задържа влагата в кожата, пребиотици, които укрепват кожната бариера, екстракт от хибискус, който повишава влажността на кожата, и екстракт от роза центефолия, противовъзпалителни и антиоксидантни свойства.